момента отиваме към Wat Po, който е един от най-забележителните храмове в Банкок. Той ми е любим. Надявам се и на вас да ви хареса. Преди 10 години, като дойдох за пръв път тук, едно от първите неща, което направих, беше да отида да видя този храм и си спомням още колко бях впечатлена, когато го видях. В момента сме в таксито, съответно трафика отново е ужасен. Вчера четох някъде, че един от най-големите им проблеми всъщност е инфраструктурата. Имат метро, което се движи и така по-големите части на по-важните точки на Банкок, но аз съм свикнала да използвам таксита и в интерес на истината дали използваш такси или метро, стигаш по едно и също време долу-горе, където си тръгнал. Така че с кола за мен е по-удобно в момента. Почти половин час съм в колата, струва около 250 бахта, което е около 25 дирхама. Аз ги обръщам дирхами, което е около 6 евро, т.е. към 10, между 10 и 12 лева ще ви струва това пътуване, да отида до храма. Храма, в който отивам, е един от най-известните храмове в Банкок и честно казвам, той ми е любимия и затова първо ще отидем там. Казва се Temple of the Reclining Buddha, което означава храма на легналия Буда. Буда е в легнало положение, статуя, която е 46 метра дълга. Много е внушителна, спомням се още първият път, като дойдох тук, колко много се бях впечатлила, като отидох да я видя. Да, The Grand Palace, който е големия комплекс от много храмове. Ще отидем след това там. И двете места са едно до друго, но понеже не зная с времето и с трафика как щях да се справя, така че първо исках да отида със сигурност да снимам Reclining Buddha. Така че останете с мен и до после. Тук се купуват билети. Аз си помисля, че съм влязла, защото минахме security checkpoint, но сега ще си купя билет. Билетът е 500 бахта, което е 50 дирхама, което е 20 няколко лева. Караха ме да си сложа маска, за да вляза. Естествено, като вляза ще я махна и няма да, но не ни пуснаха без маски, което е да. Азиатците още си носят маските много сериозно и така. Точно влязох, естествено си махнах маската. Пълна е с хора. Както казах, времето е горещо. Но сега ще се разходя. Наистина е много красиво. Сега ще ви покажа самия комплекс, който е пълен с храмове. Тук се правят много ритуали, най-различен вид ритуали и едно от най-посещаваните места в Банкок. Великият кралски дворец в Банкок, наречен Wat Phra Kaew, не е само една сграда, целият комплекс. Това пред нас е храмът на изумруденият Буда, който е най-посещаваният храм в Тайланд. През 1782 година започва изграждането му, след като крал Рама I премества столицата в Банкок. Кралският дворец е съставен от множество храмове, сгради и павилиони. В комплекса се намират обществени сгради, съд и други. До 1925 година всички кралски семейства в Тайланд са живеели в двореца. През 1935 година монархията в Тайланд е премахната и дворецът спира да бъде обитаван. Днес е частично отворен за посетители, като това е един от най-посещавани туристически обекти в Тайланд. Трябва да си оставям обувките. Щях да разказвам, че за малко да не ме пуснат, понеже ми е малко отворен на деколтето. И сега трябва да си оставя обувките. И сега ще влезем. Трябва да се загърна може би малко, но ме пуснаха, слава богу, защото нямах нито шал, въпреки че съм с дълги панталони. Съвсем малко ми е отворено деколтето, е неуважително, но сега ще си загърна и ще влезем.
Да, пуснаха ме, минах точно покрай охраната. Не ми направиха проблем, слава Богу. Така, има и будисти, които влизат тук, предполагам, на поклонение. Това е Emerald Buddha. И сега ще влезем. Много фото, не ми разрешава да снимам вътре. Именно в храма Ват в Пракао се намира известната статуя на изумрудения Буда, популярна и обичана заради великолепния си зелен цвят. Този 65 см седнал Буда, изрязан от твърд блок полускъпоценен нефрит, е най-почитаният религиозен обект в Тайланд, който е бил изгубен, а след това наново открит през 15 век. Пазен от древни бронзови лъвове и неимоверно скъп, той е кацан спокойно на върха на един позлатен трон, висок 10 метра. В зависимост от сезона, горещ, дъждовен или хладен, Буда е облечен с подходящи дрехи, като има общо 3 тоалета по един за всеки сезон. Монархът маскира статуята със собствените си ръце. Въпреки доста скромния си размер, статуята играе изключително важна роля за всеки таец. Човек винаги се изненадва при първото си посещение в кралския дворец. Цветовете, използвани от привържениците на теравадския будизъм, са червено, зелено, оранжево и жълто. Те са съчетани с позлата, мотиви с лотосови пъпки и колони, инкрустирани с блестящи мозайки. Стопите са позлатени, а стръмно спускащите се покриви са покрити с ярко-оранжеви и зелени керамиди. Цялата тайландска версия на Рамаяна е разказана в майсторски изпълнени стенописи по стените на храмовете. Тайланд е държава в Югоизточна Азия с население около 70 милиона души. Таите мигрират от югозападен Китай през 11 век. Преди да се смени името на Тайланд, държавата се казва Сиам. Първият княз на Сиам се възкачва на трона през 13 век по времето на разпадането на мощната държава на хмерите. Изследователите от 18 век са изумени от богатството на Сиам и неговата столица Аютая, от пагодите с позлатени покриви и над 200-те позлатени статуи на Буда. През 1932 година абсолютната монархия се преобразува в конституционна и през 1939 е преименувана на Тайланд. В течение на вековете Тайланд е бил под влиянието на различни култури, от индийците през 3 век, монголците от 6 до 11 до хмерите, които изграждат приказния храм Ангкор Ват и които също така оставят своето завещание под формата на многобройни каменни храмове, разпръснати навсякъде в кралство Тайланд. Тайланд притежава голям брой малки живописни острови с красиви плажове, които са важни туристически дестинации. Заради разнообразния си климат, туристическия сезон се придвижва от една климатична зона в друга и по този начин страната е един от малобройните в света целогодишни туристически центрове. Точно тръгнах от големия комплекс от храмове, тръгвам от Гранд Палас и отивам към Reclining Buddha, който е легналия Буда. Хванах си тук, защото е много горещо и шофьора ме пита откъде съм. Има страшно много туристи и разбира се, трябваше да се договаряме пак за цената, но хората по този начин тук изкарват пари много от тях, което е абсолютно нормално. И добре, че се взех тук, защото е от другата страна и щях да имам да вървя, а тук няма, по тротуара няма никаква сянка и може да си представите, да. Той ми показва от другата страна е Ват Арун, но трябва да прекоси реката за него, а няма да имам време. Друг път ще ви покажа Ват Арун. Честно казано, не бях толкова много впечатлена, когато ходих преди много години. Най-много бях впечатлена от легналия Буда и затова всъщност искам да ви покажа него. Трябва да си купя нов билет, за да вляза. На Ват Арун с корабче се минава реката и е така пак голям храм. Ще видя дали ще успея да отида да хапна нещо преди да се прибера към хотела. По-късно пътваме обратно и ще видя, ако успея да ям някъде на реката, поне да ви го покажа от другата страна. Ват
Ватпо или храмът на легналия Буда се намира от южната страна на кралския дворец. Крал Рама I го изгражда върху основи на по-ранен храм. Състои се от 46-метрова статуя на Буда, който е в легнало положение. В комплекса може да видите най-многобройната колекция на статуи на Буда. Интересното е, че комплексът е известен също така като родното място на традиционния тайландски масаж, който все още се преподава и практикува там. Сега може би е време да кажа, че тези не са сиамски. Тази всъщност не знам дали е сиамска, но явно сиамските котки са родом от тук. Тайланд, преди да се казва Тайланд, се е казвал Сиам. Така че може би оттам идват и породата сиамски котки. Приключихме с храмовете. Сега отивам да хапна преди да тръгна към Абу Даби. Да не ме блъсне някой кола. Около храмовете има много заведения. Намерих много бързо едно, което е със страхотна гледка, поне така ми се стори. Ревютата бяха, че храната е страхотна тайландска кухня. Така че ще отида, ще пробвам там. Сигурно ще... Струва ми се, че сигурно ще е много бизи, понеже е точно обяд, но се надявам да има маса за мен и да мога да хапна преди да тръгна на обратно. Това е Morning Glory. Някакви треви са, обаче е супер вкусно, обожавам да го ям. Това е том ям суп. Вътре е с гъбки, с кариди. Известната им супа, която я правят с кокосово мляко. Съм си поръчала вместо хляб, разбира се, ориз. В Южна Азия се яде предимно ориз. Не се яде, те не го ядат с ориз, но аз обичам да яма супата с ориз. И тук срещу мен е ватарун. Не исках да ходя до там, понеже не ме впечатли последния път чак толкова много, нямам толкова време. Надявам се първата разходка с мен в Бангкок да ви е харесала. Другия път ще ви покажа на нощните пазари или дневни пазари, ще видя на кое ще ви заведа. Но и може би не е лицеприятната част на Бангкок. Проституцията и момичетата и Ladies Boys. Видях Lady Boy в един от храмовете. Много е трудно да се разпознаят и разбирам защо много мъже, като дойдат тук, попадат и не разбират до последно, че са всъщност с мъж. И да, така доста интересно. Може да ти се случи интересна случка. Надявам се да ви е харесало. До другия път. Благодаря ви. Капкунка!